Днес епизодът е с господин Калоян Христов, преподавател по български език. Здравейте! Здравейте и благодаря за поканата да бъда част от първия епизод на новия подкаст. И ние благодарим. Нека да започваме. Бихте ли се представили с няколко думи? Казвам се Калоян Христов и съм преподавател по български език и литература. Завършил съм Софийския университет Свети Климент Охридски с специалност българска филология и магистратура образователен мениджмънт. Освен, че преподавам в училище, се занимавам и с писане на поезия и проза. Какво ви доведе до преподаване на български език и литература? Аз мисля, че няма случайности в живота и също така няма случайни срещи. Занимавам се с български език и с литература още от гимназията, тъй като имах честта и радостта да уча в наследника на първото българско училище, Априловото школо, Националната априловска гимназия в Габрово. Там бях специалност български език. Такава хуманитарна паралелка и до ден днешен има в Априловската гимназия. И след това продължих моите занимания с езика, с литературата в Софийския университет. Това, което мисля, че стои в основата на моята връзка с езика и с литературата е именно любовта към словото. Това означава и думата филология, любов към словото. Любовта ме свърза с литературата и така продължих да бъда учител. Какъв пример искате да дадете на учениците си? Не знам дали винаги успяваме да бъдем добрия пример. Може би, както във всички човешки взаимоотношения, не винаги успяваме да намерим най-доброто в себе си. Но ми се иска повече учениците да успяват да откриват човека в себе си. Защото времето, в което всички живеем, има своите предизвикателства и учителите и учениците са изправени пред различни предизвикателства, в които много често губим основата под краката си. Затова ми се иска учениците да успяват да откриват онова, което търсят и то да бъде обвързано все повече и повече с човешкия облик на човека. Как вдъхновявате учениците си да се интересуват от литература? Винаги съм се опитвал да покажа на учениците, че литературата не е просто предмет в училище, защото литературата е много повече. Тя ни помага да открием това, което сме изгубили. И понякога в това наше търсене на тези изгубени части откриваме нови, които също са ни много полезни. Затова мисля, че всичко в работата, в отношенията между хората е свързано с осъзнатост. И вярвам, че всеки един човек би открил частица за себе си в литературата. Затова много често си говорим с учениците, че литературата не е само за професионалисти. Тя е за всички. Дали се занимаваш с математика, дали си юрист, дали си лекар или пък си продавач-консултант, няма никакво значение. Ти винаги
можеш да намериш онова убежище в думите. И сякаш доста забравяме, ето ние сме в навечерието на Деня на народните будители и много често забравяме, че Словото наистина има сила. И то достига до нас и има значение какво ще изпратим към отсрещния човек. Затова, когато ми зададохте въпроса за добрия пример, аз не мисля, че добрия пример е свързан с геройство, каквото виждаме в филми, като Батман, да речем, или Спайдермен. Ние очакваме винаги някакво грандиозно събитие, което да бъде добрия пример, а всъщност във всяко едно действие в ежедневието ние можем да бъдем добрия пример. И ако се разходим тук в училище по втория етаж, който е обитаван най-вече от първокласници, второкласници, ще видим добрия пример. Тъй като децата, които ние всеки ден имаме радостта да срещаме, ни припомнят за това, което ние много често забравяме. Как да се отнасяме с хората и как да присъстваме в света. Дори в епохата на просвещението Жан-Жак Русо извежда идеята, че човек е изначално добър, изначално изпълнен с любов, но трупайки опит напред и вървейки напред по своята житейска пътека, човек ги загубва или ги забравя. И опита да ги обновим, опита да ги открием отново е именно когато следваме примера, който децата ни дават. Така че ние, когато вървим тук по коридора сред първи и втори клас, много често можем да открием някое дете, което просто спонтанно ще дойде и ще ни прегърне, или ще ни се усмихне, или ще ни подаде ръка. Така че имаме много теми за размисъл, когато се срещаме с децата и много какво да учим от тях. И има една мисъл, която обръща внимание на това, че ако не можем да отговорим на въпроса на едно дете, всъщност и ние не разбираме това, за което то ни пита. И все повече си мисля, че доста неща ние по-възрастните не разбираме. Благодаря ви. Както казахте, вие освен учител и преподавател по български език и литература, сте и поет. Как балансът между преподаването и творчеството се постига? Творчеството е част от живота, част от реалността. Да, то е фикционално, то е плод на вдъхновение и въображение, но може би този баланс, за който ме питаш, е в това да успеем да се вгледаме в нашето ежедневие с погледа на поезията. Тогава откриваме доста поетизъм в едно привидно рутинно ежедневие. Така че аз имам немалко стихотворения, които са писани наравно с творческото писане на ученици. Когато съм водил творчески курсове по писане в училище и съм давал теми, много често сядам и пиша с учениците. Така че поне 3 или 4 стихотворения от последната книга Апология на сетивността има, които са писани в училище в част по творческо писане. И може би ние като учители е добре
винаги да обръщаме внимание на това, че задачите, които понякога поставяме на учениците, могат да бъдат изпълнявани и от нас. И тогава някак процесът е доста по-съвместен, защото имам усещането, че много често учениците гледат скептично на някои задачи, мислейки, че просто им ги даваме, защото трябва да им дадем някаква задача или защото трябва да имат домашна работа. Но истинската цел на всяка една задача тук в училище е да могат да успеят да прилагат наученото на практика и да израстват. Защото няма нищо, което да е възложено като задача, което да бъде излишно, както няма и излишна страница, която да прочетем от една книга за деня. Когато говорим за поезия и изобщо за творческо писане и за реалния живот, може би не бива да разделяме тези две дейности на сега ще пиша, а пък сега ще бъда в реалния живот, защото писането е проекция, която черпи идеи от реалността. И така, всъщност, дори когато упражняваме задачи, свързани с писането, можем да се предизвикаме да излезем от зоната си на комфорт. Какъв съвет бихте дали на ученици, които се интересуват от писане и литература извън училище? Никога да не се отказват от това да бъдат дразновени да се интересуват от литература, да четат и да пишат. И това, което бих посъветвал всеки, който има желание да пише, е наравно с писането да чете. Дори да чете 2 пъти повече, отколкото да пише, защото винаги си проличава, когато комуникирам с хора, които четат активно и хора, които четат от време на време или не четат. Аз разпознавам пълноценния разговор, когато отсрещният човек задава въпроси. И много често общуваме без никакви въпроси. Изслушваме някого учтиво и приключваме разговора. И тук не говоря за разговори в учебните часове изобщо. Винаги, когато отсреща човека е ангажиран с това да ти обърне внимание и да има лична също така полза от комуникацията си с теб, проличава, когато има въпроси. Когато разговора приключи с кимане или с одобрение или неодобрение, значи някъде нещо се е разпаднало. Благодаря ви. Освен учебната дейност, имате ли планове или проекти, например литературни събития, издавания, курсове по творческо писане? Ние продължаваме да работим с издателството, с което реализирахме последните ми 2 стихосбирки, издателска къща Знаци. Вече 8 години също така създаваме заедно с други хора, свързани с литературата, един голям сайт за литература и изкуство, наречен tetratkata.com, с който сме правили много събития, свързани с представяния на книги, автори, публикации на млади и утвърдени автори, и там действително се получава един мост между читатели и автори, и такъв мост се получава и в училище, когато представям някой автор в учебния час. Така че тези дейности продължават да се развиват. Кое провокира писателската дейност? Живота. Литературата, както вече споменах, е
възможността на човек да припознае някъде себе си. Може да е в една дума, в едно изречение, може да си прочел 1000 страници и да си открил нещо за себе си в едно изречение. Мисля, че и писането е сходен процес. То е възможност на пишещия да си зададе въпроси, които го интересуват, да потърси отговора им, но това, което казваме, то се е превърнало в едно клише, че който търси намира, не е точно така. Който търси не винаги намира това, което първоначално е започнал да търси. Но много често се случва така, че целеустремени към конкретен отговор, ние влизаме в едни пресечки на този път, който мислено сме си начертали към отговора, в който откриваме нови отговори и много често изобщо не стигаме до нашата първоначална цел, но в това не мисля, че има нещо лошо, защото явно тя не е била нашата цел. Така че отговори намираме често, но понякога въпросите са повече от отговорите. За един автор, ако успее да достигне до един читател дори с едно стихотворение, може да е с един стих, но той да го е приел за свой и да е познал себе си в него, това мисля, че е най-голямата награда за един пишещ човек. Да. Благодаря ви. Какво се надявате да чуят учениците от този подкаст? Надявам се в следващите епизоди, които този подкаст ще има, да се сформира една училищна общност, която да създаде ритъма на подкаста и да се обръща внимание на онези теми, които интересуват учениците. Защото мисля, че това е една прекрасна възможност да се създаде един малък корпус за теми и идеи, които да бъдат споделени тук между вас, учениците. Много е важна инициативността и това да го правите с сърце, да го правите с вашите идеи. Тогава нещата се случват по един много натурален начин и ви поздравявам, че сте предприели тази важна, мисля, за училището крачка. Благодарим. Има ли някой, който е бил пример за вас? Да, има такъв човек. Още когато бях ученик в гимназията, моята учителка по български език и литература, госпожа Владилена Катевска, която беше и мой класен ръководител, беше примера за това как един учител може да покаже на учениците красотата на словото и красотата на литературата. Тя беше пример за учител за мен, още когато аз бях ученик. Сега имам една огромна радост да бъда колега с нея и да обменяме идеи, да споделяме. Това, което винаги е било възхитително, е как тя ни научи да мислим, да бъдем критични към информацията, която срещаме и как един учебен час може да протече без да пишем първа точка, втора точка, трета точка, запишете подточка, запишете първо тире, второ тире. Сами да успяваме да отсяваме важното от маловажното. Уроците, които научихме в часовете по литература, заедно с нея, благодарение на нея, останаха за цял живот и най-важният пример, който тя винаги ни е давала, е да правим всичко с любов. Така че, когато аз започнах да се занимавам с учителската професия, винаги си спомнях нейните уроци. И някак
в основата на преподаването ми е стоял въпроса как тя би направила този урок. Разбира се, днес в училище много често срещаме въпроса, който всъщност всички сме си задавали, това за какво ми е след училище. Но днес все повече и повече учениците искат да знаят точно как могат да се реализират в тази професия и по какво трябва да учат, за да се реализират в тази професия. Но всъщност образованието е един голям комплекс от знания от различни области. Затова няма отговор какво трябва да учиш, за да станеш еди си какъв, ами да се опитваш да черпиш от всеки един предмет знания, за да можеш да бъдеш една достойно изправена личност, когато излезеш от училище. Благодаря ви. И сега най-важният въпрос, и то е: кой е най-важният урок за вас? Най-важният урок е онзи, който човек никога не забравя. Така че, мисля, че това е в основата на хода напред. Благодарим ви. Това беше всичко за сега. Надяваме се и следващи пъти с други впечатляващи книги и събития да се срещнем тук. И аз ви благодаря. Това беше всичко от първи епизод на подкаста. Довиждане! Как се казва? Ани, не, Ени, Али, байко. Така, Хриси, да те попита, бата, защо Хриси? Някой иска да проведем спор. Кой ми звъни, бе, брат? Така, Хрис, да те попитам, знаеш ли кой е доктор Петър Берон? Здрасти, Маги, мога ли да ти задам един въпрос? Да, може. Знаеш ли какво се празнува на 1 ноември? Да, Деня на международните будители. Здрасти, Маги, мога ли да ти задам един въпрос? Да, може. Знаеш ли какво се празнува на 1 ноември? Да, Деня на народните будители. Ето, че децата си знаят българската история. Питай си въпроса. Здрасти, Су, да те попитам. Здравейте, госпожо Денчева. Благодаря ви, че ни... Споко. Значи, Ще повтаряме, докато не стане хубаво. Да се разсмеях, ужас. Тя винаги е била примера за учител, още преди аз дори да си помисля да бъда учител. Не учителка, учител.